Преди 2000 години, в тази нощ свещена, на небето над града Давидов блясва необикновена звезда, която озарява навред Божиите предели, а ангел небесен умилно говори на изплашените пастири. Не бойте се, блажени и честити, че първи вие веста ще чуете. В града Давидов, в ясли и над плява, Христос роди се тази нощ за слава. Роди се този, който е началото и края. Ликувайте, открийте си душата, вървете, дето води ви звездата. И посред воинства ангелски небесни и хорове неземни песни, пастирите поеха своя светъл път, отидоха да му се поклонят. Кажи, дружино, да бъде, да бъде! Бий камбана без умора, Коледа дойде на двора. Мили хора, я станете, скъпи гости, посрещнете, скъпи гости, коледари, дарете ги с много дари. Много сме пътували, друмували, тежки кали претъпкали, да сме дошли в тази къща, при тези добри стопани, да благословим дома им. Кажете, дружина, да бъде, да бъде! Тебе пеем, стопанино, тебе пеем, тебе славим. От дружина веселбина, живо, здраво до година, до амина. Кажете, дружина, да бъде, да бъде! Стопанино, желаем ти през годината, през дома ти да минат 3 бързотечни реки. Първата с едро жито, втората с струйно вино, третата с прясно мляко. Кажете, дружина, да бъде, да бъде! Сурва, весела година, живо, здраво, в мирната родина. Сурва, сурва, весела година, живо, здраво, в мирната родина. Колкото листеца по полята, толкова свакли агънца в следата. Колкото листеца по полята, толкова свакли агънца в следата. Сурва, сурва, весела година, живо, здраво, в мирната родина. Сурва, сурва, весела година, живо, здраво, в мирната родина. Кажете, дружина, да бъде, да бъде! Сурва, сурва година, весела година, да е спорна, плодовита, да умесе топла пита, стадо на поле да блее, сладко гроздо да озрее. Кажете, дружина, да бъде, да бъде! Сурва, весела година, дружите по хамбари, тлъсти агнета в кошари, руйно вино по мазите, мед и восък по пчелите, пълна къща с имане, мир и обич да настане,
да живеят като братя всички хора по земята, че земята е градина, сурва весела година, до година до амина. Кажете, дружина, да бъде, да бъде! Сурва, сурва година, весела година. Голям клас на нива, голям грозна лозе, пълна каста с коприна, червена ябълка в градина, живо, здраво, до година до амина. Кажете, дружина, да бъде, да бъде! Сурва, сурва година, да ви е честита и от днеска до амина радост донасита. Изобилен плод калдини, пшеница по ниви, а в кошари все близнета, агнета и грифи. Кит на пролет, здраво лято, плодовита есен. Кажете, дружина, да бъде, да бъде! Благодарим ви, коледари, че почетохте дома ни. Приготвила съм ви дарове. Дайте да ги сложим в торбичката. То с кравай, вид превид, пеща опечен е за нас наречен. Колкото са в него зранцата, толкова здраве в тази къща. Кажете, дружина, да бъде, да бъде! Ето, мой корето, родило се Боженчето. Кола, дереде, родило се Боженчето. Кола, дереде, родило се Боженчето. Трава изкача от полица, и в котлето кървавица. Кола, дереде, и в котлето кървавица. Кола, дереде, и в котлето кървавица. Кажи, бабо, католани, на нас весело да стане. Кола, дереде, на нас весело да стане. Кола, дереде, на нас весело да стане. Господине, честите, добри гости, коледай. Арт-група Славена. Художествен ръководител Мирослав Караделев. Музикален педагог Росица Рогачева. Навън мълчи.
bim bam bim bam bim bam bim. Spargole bim bam bam i svetla radost patrabim. Čega zastro i zabjeska bim bam bim bam bim. Bim bam bim, bim bam bim, bim bam bim bam bim. Čega zastro i zabjeska bim bam bim bam bim. Bim bam bim.
Камбаните бият в тази вечер свята, радост е в хорските сърца, че в този ден дошъл е на земята Христос, другар на всичките деца. Национално училище за музикално и танцово изкуство Добрин Петков, град Пловдив. Йоханес Брамс, унгарски танц номер 5. Изпълнява Миро Колдамов цигулка от класа на Радостина Иванова, клавирен съпровод Богдан Иванов. Шарл Гуно, Аве Мария. Изпълняват Борис Петков пиано, Стефан Хубенов цигулка, Радослав Ненчев виолончело.
Това прекрасно изпълнение беше на децата от класа по камерна музика на Детелина Маринкева. А сега ще чуете Клинк, концертна полка. Изпълнява дуо тромпет Димитър Панайотов и Лора Георгиева. Клавирен съпровод Владимир Стефанов.
Марк Хотън, Коледна сюита. Изпълнява китарен квартет Неделина Желева, Ясен Багалев, Панайот Панайотов и Димитър Балев.
Григориеш Динико, Панчо Владигеров, хоро стакато. Изпълнява Александра Тотева, ксилофон. Твоето рождение, Христе Боже наш, озари света със светлината на богопознанието, защото тогава ония, които се покланяха на звездите, от звезда се научиха да се кланят на Тебе. Слънцето на правдата и Тебе да познават като изтък свише. Господи, слава Тебе! Митрополитски хор Свети апостол Ерн, диригент Георги Радев. Oh
Ивайло Михайлов, тенор, коледна песен. Клавирен съпровод Мария Калоферо. Че в святото раждане, святата нощ на раждането на Христос, горната палма, разклоненото красиво маслинено дърво и скромната елфичка отишли при младенеца, за да поднесат своите дарове и да му се поклонят. Горните дървета погледнали с презрение скромната елфичка и казали: какъв подарък може да му донесеш ти? Да виж се, погледни, твоите листа са остри като игли и даже сълзите ти са миризлива смола. Но младенецът се усмихнал и протегнал своите ръчички само към елфичката. А един от ангелите казал: от днес ти си призвана да прославяш празника на Христовото рождение, да носиш радост на децата, а на възрастните да напомнеш за златните, безгрижни дни на тяхното детство. Изпълнението на хор детска китка с ръководител Янна Белирадева и клавирен съпровод Надежда Петрова ще ни върнат към милите детски спомени. Jingle
Величай, душо моя, по-почитаната и по-славната от небесните воинства, пречистата Дева Богородица, която роди Божия Син, Спасител и Избавител наш. Нека с благодарствени песни да възхвалим Божията майка, като избран със съд на Божия промисъл, която след раждането на Христос Бог пак остава девица. Пловдивско певческо дружество Ангел Бокрушлиев. Диригент Дорис Хофман. Слава
Раждането на Исус Христос е раждане за нов живот на цялото човечество, тънало векове наред под тежкото робство на греха. Затова такъв ден като днешния се празнува с молитва, с песни и танци от душа и сърце. Фолклорен ансамбъл Тракия с ръководител Даниела Дженева. Stani, stani, Nine, Gospodine, сънели си, будели си, стани, Господине, че ти идем, добри гости, стани, Господине, добри гости, коледари, стани, отворини, стани, стани, Nine, Господине, чем шир порти отворини, стани, Господине, тръгнали сме чак от снощи в тия дълги нощи, да ти носим благи вести, стани, отворини. Звънче, звънна, куладе, куладеле, низ долчинка, куладе, куладеле, то не било куладе, куладеле, ясно звънче, куладе, куладеле, да е било куладе, куладеле, малка мома, куладе, куладеле, звънче, звънна, куладе, куладеле, низ долчинка, куладе, куладеле. Що ми се биле, люле, бяло побеляло, синьо полюляло, дали е било велите снегове, бяло побеляло, синьо полюляло, не ни е било велите снегове, бяло побеляло, синьо полюляло, а не е било салено войниче, бяло побеляло, синьо полюляло, станало е вече цели 9 годин, бяло побеляло, синьо полюляло, цели 9 годин майка не видяло, бяло побеляло, синьо полюляло, майка не видяло, бука не зърнало, бяло побеляло, синьо полюляло. Хей, ви момци коледарци, де стана станихме, де пътя пътихме по тия кални трумищата. Изцапахме жълти чизми, отидахме от този наш станини. Шимшир по порти отворихме, върли момцета разпахме, дребни му деца разбудихме, млади облаки разшетахме. Той на трапеза седеше, руйно си вино пиеше, мряна си риба едеше, добри си гости канеше, добри си гости коледарци. Халичете, моя дружина! Амин! Амин! На този станин наш домакин, що му било мило и драго да си има златни ниви с големи кръсти. В нивица вейчица, вейчица люлчица, в люлчица малка мъжка рожба, като златно мило слънчице. Татка му замини по люлей, майка му замини по люлей. Всички горе като врекат, растини, синко, порасти, да станеш бакалов черен, да идеш сиви козици, руси овчици. Татка ти и майка ти, в рай Божий да идат. Ами иличете, моя дружина. Амин! Амин! Хей, ви момци коледарци, не гледайте мене в ръцете, най-гледайте горе в небето. Колко звезди по небето, толкова сме рекет в тая къща. Аз година колкото, до година 2 пъти по толкова. А оная мома, дето е до вратата, да ми я дадат на ръката. Амин, дружина!
Чудеса се случват и желания се сбъдват. Време е да дарим любов и доброта. А сега ми се иска да посрещнем на сцената Негово високо преосвещенство Пловдивския митрополит Николай, който по установена вече традиция да отправи своя архипастирски благослов към всички нас. Уважаеми гости, искам да благодаря на Негово високо преосвещенство и на Пловдивската митрополия за този концерт и за възможността, която даде на всички нас да се насладим на тези прекрасни изпълнения. Мисля, че църковната и светската власт трябва да върват ръка за ръка и примера, който имаме в Пловдив, трябва да може да бъде пример за подражание. Ваше високо преосвещенство, господин кмете, дами и господа, разрешете ми първо да поздравя участниците в тази хубава програма. Те доказаха за сетен път, че в Пловдив има и ще има таланти. Моля вашите аплодисменти. Ваше високо преосвещенство, и през тази година вие доказахте, че сте поели нелек път. Аз ви пожелавам да наводите по този път, както пастира води стадото си. Пътя не е лек, но аз съм убеден, че, както каза и господин кмета, когато сме заедно, ние ще победим. На всички вас, на вашите семейства, пожелавам усмивките ви да не слизат от лицата, много щастие, радост и бъдете живи и здрави. Честита Коледа! Уважаеми господин областен управител, уважаеми господин градоначалник, боголюбиви отци, скъпи деца, обични в Господа, брати и сестри. Отново е Рождество Христово. Отново душите и сърцата ни са изпълнени с благодатна радост. Тази радост, която 2011 години осенява човечеството. Същата тази радост, която никой и нищо не може да помрачи и да отнеме от душите и сърцата на хората. Това е онази радост, която възвести ангелът Божий в рождественската нощ, като каза: не бойте се, ето благовестя ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото в града Давидов се е родил Спасител, който е Христос Господ. Отново празнуваме празника на безграничната Божия любов, защото Рождество Христово е проява на съвършената божествена любов към човек. За това, че Бог толкова обикна света, че отдаде своя единороден син, та всякой, който вярва в Него, да не погине, а да има живот вечен. Празник на безкрайното, на великото Божие смирение и снизхождение към човеците. Празник, в който небето се сниши до земята, за да слезе на земята Бог. Земята се въздигна до небето, за да се възкачи човекът и да се спаси. Празник, в който ние благодарим на Бога,
за това, че дойде на земята, за това, че прие човешки вид и рабски образ, за това, че дойде Христос, който да утеши кротките. Христос, който да ни увери, че блаженни са чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Дойде Христос и прие човешки вид, за да пострада, за да бъде мъчен, разпнат, да умре от кръстна смърт и да възкръсне тридневен от гроба заради нас и заради нашето спасение. Празник на благодарността към Бога, празник на мира, на онзи небесният мир, благодатният мир, който дойде и осени човечеството с идването на княза на мира, Господ Исус Христос, който дойде, за да примири човека с Бога. Това е празник, в който ние посрещаме лекарят на лекарите, който изцелява всяка болест, всяка болка, всяка немощ от човека. Празник, който ни води мислено към Витлеемската пещера и ни призовава сърцата ни да бъдат Витлеемска пещера, в която да се роди Господ Исус Христос, да заживее с нас и да пребъдва в нас. И да знаем, че когато Бог е с нас, никой не може да бъде против нас. Обични мои чада, нека си спомним за витлеемските къщи в рождественската нощ. За съжаление, не се намери нито един дом, в който да се подслони Христос, в който да се роди Христос, да се наложи Той да се роди извън Витлеем, да се роди в простата пещера, да легне върху яслите на безсловесните животни. Нека сърцата ни не бъдат като къщите на витлеемските граждани от онова време. Нека широко да отворим дверите на сърцата си. Този празник, обични мои чада, ни призовава да се преклоним пред Богомладенеца Христос. Да целунем мислено пелените, с които беше повит, защото тези пелени преградиха от нас Божият гняв. Да му принесем нашите дарове. Не Ливан, не Смирна. Да му поднесем онова, заради което дойде Той. Нашите грехове в покаяни сълзи, защото Той дойде на земята, за да вземе върху си нашите грехове и да понесе върху себе си нашите немощи. Празник велик, концерт тържествен, атмосфера духовна. Радваме се и радостта ни е пълна, защото се участват в тази радост и най-малките, децата, бъдещето на нашия град и на нашия благочестив народ. Отечески и вседушевно изказвам благодарност към господин областният управител, към господин кмета за това, че за първи път тази година се организира коледният концерт с тяхно съдействие. За това радостта ни е пълна, защото сме заедно с светската власт. Защото ние знаем, че всяка власт е допусната от Бога. Ние знаем думите на Спасителя, който казва на едно място: ти нямаше да имаш над мене никаква власт, ако не ти беше дадена свише. И колко хубаво е, колко приятно е, казва свети цар Давид, братя да живеят заедно. Колко хубаво е ние да се радваме на съдействие в доброто дело, духовната и светската власт, да вървим по благословеният път на правдата, на доброто, на мира, на истината и християнската любов. Да бъдем единни, да бъдем едно в Господа Исуса Христа и в стремежа си да бъдем неуморни труженици за благоденствието на нашия народ. Неговото благоденствие зависи преди всичко от духовното, нравственото, моралното издигане на нашата нация.
Дързайте, нека Бог да ви благослови, та вашите усилия да бъдат доброплодни. И знайте, че няма благочестив, честен, почтен, градивен труд, който да не носи радост. Радост и удовлетворение от благословен успех. Благодаря и на всички участници в тази вечершният празничен концерт. И малки, и големи. Всички вие допринесохте за нашето духовно, празнично и щастливо настроение. Отечески и вседушевно изказвам благодарността си към моите сътрудници в Пловдивската света митрополия и преди всичко на госпожа Чолакова в културно-просветният отдел на митрополията, които се потрудиха усърдно и постигнаха много. Божието благословение да бъде над всички. Не на последно място изказвам благодарността си към ръководството на Драматичен театър Пловдив, които и тази благословена от Бога година ни оказаха радушно гостоприемство. Отечески и вседушевно поздравявам всички вас, обични в Господа братя и сестри, с мироспасителното Рождество на нашия Господ Исус Христос и пожелавам благодата на родилия се Богомладенец и наш Спасител да пребъде с всички вас над вашите домове, над вашите чада и над всички православни християни в нашето Отечество. Божието благословение да бъде над всички нас вовеки. Честито Рождество Христово на многая и благая лета. Амин. Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подашь Господи святейшему Отцу нашему Максиму Патриарху Болгарскому, Высокопреосвященному Николаю Митрополиту Пловдивскому, Святейшему Болгарскому Синоду, и сохрани на многое лето. Коледният концерт беше осъществен благодарение на любезното съдействие на областна управа Пловдив, община Пловдив, Драматичен театър Пловдив и разбира се верните на църквата цветарски магазини Тилия. Честито Рождество Христово! Приятна вечер, весели празници, бъдете живи и здрави!